Здравейте хора, в този канал, освен че правя ревюта на конкретни продукти и на хардуер, също така понякога се опитвам да дам изчерпателен отговор на въпроса какво да гледаме и как да избираме даден продукт. Спирал съм се на теми като как да изберем лаптоп, нещо, което често пъти ме питат, или как да изберем дънна платка за компютъра си. Днес ще засегна нещо не по-малко важно, как да изберем монитор за компютъра си. Това видео е направено с подкрепата на Ion Computers, вашето място за избор на хардуер и геймърска периферия, разбира се, с код за отстъпка AndroVlog. Мониторът често пъти е подценяван и хората гледат да спестят пари от него, което е разбираемо, но не забравяйте, че колкото и яка да е видеокартата ви, в крайна сметка ще се наслаждавате на картината, гледайки вашия монитор. Един от най-трудните въпроси, които постоянно получаваме: Андро, ще ми препоръчаш ли монитор за еди колко си лева? Проблема е, че за да дам такава препоръка, аз трябва да имам отговор на куп въпроси, които да дадат контекст за това какво точно има нужда този човек, освен бюджета, с който разполага. Днес ще се спрем на всички тези въпроси и така, надявам се, ще помогна на повечето от вас сами да намерят монитора, който е подходящ за тях. Започваме с най-очевидната характеристика на всеки един монитор – неговият размер и разделителна способност. Както казах в ревюто на последният монитор, който направих, ако приоритет са ви e-sport игрите, такива като CSGO, League of Legends, Fortnite, Apex Legends, Valorant и други игри, които се изисква максимално бързи реакции и същевременно максимално добра ориентираност в обстановката, преобладаващото мнение сред e-sport играчите е, че най-подходящият размер е 24 инча. Такива са мониторите, използвани на повече турнири. Причината е, че 24-инчовия дисплей е едновременно достатъчно голям, за да може лесно да виждате всички детайли, но е достатъчно малък, че да може да го обхванете с погледа си, без да трябва да си местите очите нагоре, надолу, наляво и надясно през цялото време, давайки ви по този начин оптимална ориентация в игрите. И действително, понеже моя монитор, основният ми е 27 инча, мога да потвърдя, че понякога, за да видя от единия в другия край на дисплея, трябва да си местя главата, нещо, което хаби време и всъщност може да ви попречи в игрите. Това, разбира се, говорим при стандартно разстояние от монитора до вас, когато стоите на бюро. 24 инча се счита също така за оптималният размер при резолюция Full HD. Това, разбира се, не означава, че не може да ползвате със същия размер по-висока резолюция, например 1440p, известно още като 2K. 4K за 24 инчов монитор вече ми се струва малко безмислено. Тук обаче трябва да имате предвид и друго при по-висока резолюция. Трябва да имате съответната мощна машина, която да поддържа висок FPS. Високият FPS е нещо, към което професионалните играчи се стремят, и ако хардуера не ви позволява да поддържате такъв FPS, в този случай ще се наложи така или иначе да намалите резолюцията на Full HD. Ето защо много от прогеймърските 24-инчови монитори все още се правят с Full HD резолюция, като MSI Oculus, на който направих ревю съвсем наскоро. От друга страна, ако фокусът на вашия избор не е стриктно e-спорта, а искате да се наслаждавате на общ гейминг и да ползвате монитори си за други цели, като гледане на филми, и още повече, ако искате да го ползвате за професионални цели, като видео и фотообработка, тогава съвсем разумно е да се насочите към по-голям дисплей, например с размер 27 инча и също с по-големи резолюции, като например 2K, 4K и така нататък. Ако просто искате да играете AAA заглавия и да се наслаждавате на яката графика, по-големият дисплей със сигурност с по-голяма резолюция ще ви даде предимство. Супер висок FPS не е чак толкова важен приоритет,
както при Competitive Gaming. В много от случаите ще сте доволни и на 60 кадъра за секунда. В тази връзка все по-популярни стават ултрашироките извити дисплеи. Те често пъти може да са с 2К резолюция. Такива гигантски дисплеи дори може да заместят необходимостта от втори монитор. Ултрашироките дисплеи са много подходящи за видеообработка, където е полезно да имате широчина, на която да разпънете времевата линия на вашето видео и може по-лесно да го редактирате по този начин. Поради тази причина много професионални монтажисти използват именно ултра широки дисплеи. И последно за размерите на монитора, той често пъти може да е определен и от мястото, с което разполагате. Колко пространство имате на работното си място и дали искате да съберете само един или два монитора на него. Друго нещо, което често пъти хората забравят да вземат предвид, е частта от монитора, която не включва самия дисплей. Говоря за стойката и нейните функции. По-скъпите монитори притежават по-големи възможности за регулиране на височината и ъгъла на виждане и някои дори дават възможност за обръщане от панорамен в портретен режим. Последното може да се използва от стримъри за техния чат монитор или от фотографи при обработка на снимки в портретна ориентация. Разбира се, винаги съществува опцията да си добавите универсална стойка за монитор. Аз съм правил ревю на една такава. Продават се както единични, така и стойки за два монитора. Те обикновено предлагат разширени възможности за регулиране на позицията на вашия монитор. Хубаво е, че съществува варианта с един такъв допълнителен продукт да апгрейднете, така да се каже, вашият монитор. След като разгледахме характеристики като размер, форма и резолюция на мониторите и как те се отнасят към нуждите на всеки потребител, нека сега поговорим малко за качествата на самите дисплеи и какво трябва да гледаме там в зависимост от нуждите ни. Основното правило е, че колкото по-скъп е монитора, толкова по-малко компромиси прави той по отношение на различните качества и обратното, колкото по-евтин е, толкова повече той отговаря само на една конкретна нужда и пренебрегва останалите. Особено голям пример са по-евтините геймърски монитори, които имат бърз рефреш рейт и бърза TN матрица, отговарят на базовите нужди на геймърите, които са за монитор с бързо опресняване, но този вид монитори правят сериозен компромис по отношение на цялостното качество на изображението и особено на акуратността на цветовете, а пък ъглите на виждане често пъти са доста малки и стеснени. Ако сте геймър и едновременно с това създател на съдържание искате монитор, който да ви върши работа и за двете, в този случай няма да е много добре за вас. По-високия клас геймърски монитори обаче, като разделеният от мен наскоро MSI Oculus, имаме IPS матрица, която е същевременно много бърза, с опресняване от 360 Hz, добри ъгли на виждане и добра цветова акуратност, не толкова колкото на професионален дизайнерски монитор, но все пак достатъчно добра за базовите нужди на един създател на съдържание. Ще оставя линк в описанието към ревюто на този монитор. Ако имате особено високи критерии, тогава винаги се прави известен компромис между цветовата акуратност от една страна и бързината на дисплея от друга, така че трябва да изберете кое е по-важно за вас. Например, когато аз избирах своя монитор, това е 27-инчов 4K монитор от BenQ. Аз избрах модела PD2700U, който е известен със своите цветови качества и е подходящ за професионални нужди на дизайнери, видеомонтажисти, фотографи и така нататък. Това е защото той поддържа 10 битови цветове и покрива 100% от sRGB спектъра. Линк и към това ревю на моя собствен монитор ще намерите в описанието, където подробно се спирам на причините да го избера. Този монитор прави известни компромиси по отношение на своите геймърски качества. Той има само 60 Hz и има време за реакция от цели 5 милисекунди, но в моя потребителски случай аз съм приоритизирал професионалните си нужди пред гейминга. Впрочем, ако говорим за общ гейминг, монитори се справя чудесно, защото цветовете изглеждат невероятно, картината е много качествена и единствено в e-sport сценария за игри като CSGO, Valorant, Apex Legends, там по-бърз
монитор и по-малък като размер, дори всъщност биха били по-подходящи. И така, хора, мисля, че в това видео се спрях на основните неща, които трябва да се гледат при избор на монитор. На първо място неговите размери, резолюция и форма. Дали ще е нормален или ще е ултра широк. След като определите това, решавате какви качества на дисплея ще приоритизирате и какви компромиси сте готови да направите. Колкото по-висок е бюджета ви, толкова по-малки ще са компромисите, макар че винаги ще има известна нужда от приоритизиране между бързината на реакция от една страна и цветовите качества от друга. Надявам се, че с това видео съм ви помогнал. В описанието ще оставя линкове и към двете ревюта на два от последните монитори, които направих. Те са доста различни и добре илюстрират това, за което говоря. Единият MSI Oculus е 24 инчов Full HD, 360 Hz монитор за eSport, другия е BenQ PD2700U, който е дизайнерски монитор, подходящ за фотография и видеообработка. А пък вие не забравяйте да праснете един палец нагоре на видеото и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!